Здравейте, любители на екскурзиите! Ако обичате да пътувате, да опознавате нови култури, техния бит, начин на живот, тяхната история, тогава пътувайте с нас, с Младежкото студио на БНП ТВ. Здравейте, пътешественици! Аз съм Десла Благоева и днес ще ви заведа до едно много хубаво и свещено място в Гърция. Говоря за Метеора и Паралия Катерини. Няма само аз да ви водя там. Съответно съм поканила гост. Мой гост е Николай от Лилия Травел. Добре дошъл! Благодаря, добре заварил. Радвам се, че прие поканата и се надявам да разкажем интересни неща за Метеора на нашите зрители. Ще разкажем. Е едно уникално място, което всеки трябва да посети и в това ще се убедите, мисля, към края на предаването. Ако някой не знае и не е ходил, сега е момента да разбере какво представлява Метеора. Но да почнем с Гърция. Къде точно се намира Метеора? Първо за Гърция малко. Да кажем нещо. Искам и аз да благодаря за поканата, да представя тази хубава дестинация като цяло Олимпийска ривера и Метеора. Хубаво да кажем няколко думи за Гърция, въпреки че българите като цяло познават тази държава, посещават я често. Гърция се намира в южната част на Балканския полуостров. Както всички знаят, на север граничи с България, на северо-запад с Република Македония, на запад с Албания, на изток с Турция. Населението на Гърция е около 10 милиона и 700 хиляди по последни преброявания, като най-големия град е столицата Атина, над 2 милиона е Атина. Втори по големина град е Солун, който е в северна Гърция, в този район, за който ще говорим ние. Солун е около, при последното преброяване, последните данни 2001 година, Солун е около 700 хиляди заедно с предградията си, но може би реално е около 1 милион. И близо до Солун се намира Метеора. На около 240 км югоизточно от Солун се намира Метеора, а Солун се намира на около 300 км от София всъщност. Като Метеора, значи около 500, над 500 км е до Метеора, но Метеора се посещава, може да се посети от различни места, като най-често изходен пункт за манастирите е курорта Паралия Катерини, за който ще говорим по-късно. Интересно за Гърция, да поразкажем още малко за Гърция, интересно за Гърция е, че една от страните с най-много острови в Европа. Ако разглеждаме всеки остров като отделно, не като архипелаг, островите са над 6000 на брой. Това е наистина много, като само около малко над 225 острова са населени, като най-големите острови това са Крит, и Лесбос и други. Интересно, което зрителите не знаят, предполагам, че почти 80% от територията на Гърция е заета от хълмове от планини, въпреки множеството острови. Като една от планините, в една от планините, митичната Олимп, се намира най-високия връх на Гърция, Митикъс. Той е висок 2917 метра, което го прави втория по големина на Балканския полуостров. Една много интересна, то не е история, не е легенда, е шега, са направили, са измислили жителите на Банско. Както знаете, над Банско се намира втория по големина връх в България Вихрен, който е 2914 метра, с 3 метра по-нисък от Митикъс.
те се шегуват, че слагат, ще слагат камъни върху върха, за да стане с 3 метра по-висок, за да може да стане втория по големина на Балканския полуостров и, да мине, Митикъс. Това не знам колко камъни. Хора са го чували. Няколко камъни, 3 метра, за да е втори по големина на Балканския полуостров. Все пак. Общо взето това е за Гърция. Как са там? Как ни посрещат? Какви впечатления си? Със сигурност може да се каже, че са гостоприемни гърците. Обслужването е част от това тяхно гостоприемство. Обслужването е на много високо ниво. Сервитьорите и изобщо служителите в туризма, в хотели и така нататък, знаят по няколко езика, включително много от гърците успяват да говорят и по малко български, за да те канят по заведенията, по таверните. Има и много българи, които работят там, което улеснява комуникацията, прави обслужването много по-добро. По друг начин някак си обслужването. Българите, които са там, обслужват по друг начин. Някак си просто е по-добро обслужването там, отколкото в България. Това е моето впечатление. А значи са по-добри, отколкото при нас? По-добри са като обслужване, със сигурност. Това е моето впечатление, да. Едни и същи хора. Българите, които работят през зимния сезон в България и българите, които работят в летния сезон там. Обслужването там е по-друго. Просто маниерите, това, което се раздават, начина на обслужване. Тоест няма нищо общо това, че се българи, просто там обслужват по друг начин. Гостоприемни са. Обслужването е част от това гостоприемство. Страхотно. Това е добре. То затова и може би напоследък мисля, че немалко българи се запътват към тази дестинация. Със сигурност. Тази дестинация предпочитана... продължава да бъде предпочитана заради хубавите плажове, хубавото време. Сравнително ефтина е като дестинация Гърция, малко е по-скъпо, колкото в България, но ако сравним и скъпите заведения по нашите курорти, почти излиза същото. Въпреки, че хората ходят всяка година в Гърция, повтарят, продължават. И все още, моето впечатление, че все още много от хората повтарят да ходят на почивки в Гърция, но много от тях не са посетили манастирите на Метеора, това магическо място, за което ще говорим сега. Защото не са знаели, предполагам. Може би много хора не знаят все още. А колко е близо, ако знаят, удобно, ще отидат. Ако знаят, ще отидат. Това ни е целта днес, за да покажем. На колко часа път от София е Метеора? Ами, както казах, има различни изходни точки за Метеора. Ако директно ходим, са 540 км, което е 7-8 часа с автобус. Грубо, честно казвам, не съм го минавал директно до Метеора, но 7 часа, да. Колкото и до нас в Черноморец влак, примерно, да, да. Същото като разстояние. Да, да. Но това е като е директно да се ходи на Метеора, тогава може да се нощува в малките хубави хотелчета в Каламбака, селището, което е под Метеора. Оттам се открива страхотна гледка към скалите нагоре. Това е един вариант за нощувки. И другия вариант, който е по-известен, е с нощувки в Паралия Катерини, което се намира на около 180-190 км. Това са около 2 часа път с автобус. Да. До Паралия Катерини също стига за около 7-8 часа, но там се прави нощувка и на следващия ден спокойно се посещават манастирите, защото доста се обикаля. Като време доста заема цялата обиколка на манастирите. Аз предполагам, че зрителите сега чакат с нетърпение да видят това магическо място и ще помоля колегите да пуснат видео, за да се види за какво говорим. Да започна първо, като гледаме тези хубави снимки, какво означава Метеора. Буквално Метеора означава в въздуха, но някои хора свързват името на Метеора с паднал метеорит. Всъщност точно на това приличат, като се загледа човек тези скали. Един много паднали метеорити, които са застинали буквално в земята. Те се извисяват в небето на 400 метра височина. Намират се в Тесалийската равнина, която е широка
и много плодородна равнина. В тази тесалийска равнина долу се намира селището Каламбака, за което споменах преди това. Гледката от Каламбака е страхотна. Представете си как отдолу нагоре се извисяват скали 400 метра, дори на места до 600 високи. И върху тях, на повечето скали, има построени манастири. Гледката е просто уникална. Трябва да се види. Ето, мисля, че в момента се вижда отдолу страхотната гледка. Много интересна, много интересно на хората как са се образували тези скали, самите скали. Има доста теории за геоложкия происход на каменните образования и най-вероятната от тях е, че са започнали да се образуват преди около 60 милиона години. По някои източници е 40 милиона, но това никой не може да го докаже. В днешната Тесалийска равнина преди около 60 милиона години цялата равнина е било дъно на обширно езеро, на обширен воден басейн, оградено с планини. Многобройните планински потоци са се вливали в езерото и в годините си са отлагали наносен материал по склоновете. След гигантски катаклизъм, може би земетресение или някакъв катаклизъм, езерото се отекло в морето и в продължение на векове планинските потоци са отмивали тези наноси, които са останали, и така са образували ни твърди скални образования, които приличат на игли. Той, някои го оприличават и на игли, не само на метеорити. Някъде около пак различни източници казват различно за произхода на самите, за строежа на самите манастири. Най-достоверно се смята, че скалите са започнали да бъдат заселвани от ушелници, които са били гонени от набезите на различни нашественици, които са, нали, през вековете е имало много гонения, и те са намирали в тези високи недостъпни скали място за спасение, място за укритие. Други са намирали по-близко място за уединение, по-близко да са до Бог, защото са били, нали, много високи, но това са били просто учелници, и това всичко се случва в 11 век. Това е най-ранната религиозна общност. Най-ранните там, данни, 10-11 век. Най-ранните данни, да, то даже не са били, не е била религиозна общност тогава, а просто учелници. Вече самите монаси започват да се заселват в 14 век, когато много бързо се разчува за тези скали, че са доста недостъпни, доста добро място за укритие, много близо до Бог. И в 14 век започнали да се строят едни от първите манастири. И така се построили. Пак няма данни за колко време са се построили, но във времето, във вековете, най-вече в 14 век, са се построили тогава 24 манастира са били, в крайна сметка, от които 24 манастира в момента има само запазени 15, от които 7 са действащи. Все още, нали, 7 са действащи, вътре има монаси в тях, а от тези 7, 6 са отворени за посетители. Само 6 могат да се посетят от туристи. Но това нещо отнема адски много време, защото... А това ли е най-големия? Това е най-големия манастир. Мегалу Метеор. Да. Или Свето Господне Преображение, Големия Метеор. Той е построен върху масивен камък, върху най-високия върх, 408 метра. Да. Мисля, че има и друга гледка на този манастир с стълбите. Този манастир е на времето е бил много труднодостъпен.
Сега в момента са построени стъпала, които, за които има всякакви данни колко са наброя, но не знам някой дали ги е броял. От 400, със сигурно са повече от 400, 400 до 700, някой каза до 1000, но наистина 10-15 минути е пътя нагоре до самите манастири по стълбите. Има и изкопани в скалата тунели, за да може да има достъп. Виждаме как вървят хората. Да, ето го как вървят хората. Пътека. Вижте колко е стръмно. Просто невероятно но е не самото тясно. Изкачване. Ми не е много тясно, но има места, където е много тясно и трябва да се навеждаш. Има изкопани и тунели в самата скала. Това е само на едно място изкопан тунел, но там е наистина много тясно. Все още във всички манастири, дори в този в големия метеор, всички манастири все още има, може да се види как са се качвали на времето самите монаси, въжени стълби, въжени мрежи. Другия метод в началото, когато са ги строяли за качване, е бил с изкопани в самите скали стъпала. Това е един интересен, много малко хора го знаят това нещо, защото най-известният начин на качване са тези въжените стълби. В момента даже има и направен естествено съвременен наток, асансьор, така да се каже, които монасите се качват нормално, да си качват храна и така нататък, а не да качват всеки ден тези стъпала. Говорим конкретно за този големия метеор. Сега вече тук виждам, че видеото продължава с снимки от някои, мисля, че това е от големия метеор. Да кажа какво може да се види вътре в конкретно в този преображение Господне. Има много интересна запазена всекидневна кухня, където са събирали и уединявали монасите. Събирали се да обсъждат, да вечерят и всъщност да обсъждат важните неща, които ги очаква. Тя е с запазените, в нея са запазени всички съдове, в които са вечеряли, в които се обядвали. Запазена е много добре избата, която са си приготвили вино. Представете си колко трудно е било да качват това грозде, което са огледали най-вероятно долу в равнината, да го качват горе с тези мрежи, с мрежите. Да. Ето избата. Запазено е всичко, може би реставрирано, разбира се. С целият метод на правене на вино. От меленето на гроздето до тубите, бъчвите, дамаджаните. Явно си се попивали тогава. В смисъл, там, като се вечеряли, задължително било да консумират и вино, предполагам, щом са произвеждали толкова много. Има доста неща, които са се запазили от избата. Има и една много интересна костница, която са запазени черепите на починалите монаси. Така са ги нареждали като на рафт, което е много интересно. Не знам, мисля, че го няма това нещо във видеото, но всеки, нека да остане и нещо, което някой да като отиде там, да му е интересно да го види, а не да го види на снимка. Да, защото той реално не може да се влезе в тази костница, просто се поглежда отвън. Нека да остане нещо за на място да се види. Определено си заслужава. Мисля, че тук в видеото се вижда и страхотната гледка, която се открива надолу към селището, към Обака, към равнината, Тесалийската равнина. Всички манастири заслужават да бъдат видяни. Абсолютно всички манастири заслужават да бъдат. Религиозните произведения на изкуството, които са събрани тук през вековете, пък и за да видим живота на аскетите. Да, на ушелниците, да. Как е било по това време и всъщност как продължава и в момента, защото те си живеят там всъщност. Интересното е да кажа, че само от 6-те манастира, от 7-те всъщност, от 7-те манастира, 2 са женски, всички останали са мъжки. 2 от манастирите вътре са монахини. Предполагам, много от хората знаят, че жените, които влизат вътре, ако са с панталон или къса пола, а не, трябва да облекат дълга За братка, да. Която да прилича на рокля, така дълга, нали? Защото не е разрешено да влязат по къси панталони. И за братка за главата слага. Ами, честно казано, май вече никой не слага, може би да. Ми,
Аз като бях ходила, накараха да сложа. Да, може би не го спазва чак толкова много това нещо. То даже цялата глава покрива с една забрадка, виждате само очите и раменете се покриват. Раменете задължително, ако са голи, се покриват. Вътре никой не следи за това нещо, но е препоръчително да не се махат тези забрадки, защото не е приятно. Това е, това е уважение. Това е уважение, към... да. Уважение към храма, в който влизаш. Не е проява на уважение, да. Ако го махнеш, честно казано, нашите туристи понякога го махат за снимки и така нататък, което не е приятно, ако някой те види да ти направи забележка. Макар, че вътре не е позволено да се снима. Абсолютно. Не е позволено само да отвън. Се снима. Вътре в църквите, в музеите, които са направени, примерно в всекидневната, в най-вече в църквите и в тези помещения, които са като музеи направени и са извадени разни снимки, интересни факти, които може да се видят, как са били строени манастирите, как са били защитавани от разни набези през различните векове, когато имало войни и така нататък. Да. Интересни снимки има, интересно е да се види, но не може да се снима. Трябва много да се внимава за снимките, защото глобите са солени. Може да се снимате, може да снимат туристите вън. Стават страхотни гледки, страхотни снимки на страхотната гледка надолу към Калбака. Интересно е. Интересно е да се посетят манастирите и да се докоснеш. Да се докоснеш. Не може да се разкажа с 10 минути и с думи. Трябва да се докоснеш. Може да се разкажат фактическите. Гледката е невероятна. Фактите, може да се разкаже какво може да се види, но за да се усети, трябва да се посети на място задължително. Много, много важно нещо е да спомена за работното време на манастирите. Защото ти ми каза, че е задължително да се посетят всички манастири, нали? Е хубаво да се посетят всички манастири, да. Но в един ден, според мен, много трудно може да стане това нещо, защото предимно сутрин са повечето отворени, всеки има различно работно време. Сега, по последна информация, има променено работно време пак, което отдавна не беше променено работното време, но някои от манастирите са го променили, което затруднява предварителната подготовка, примерно на реда на посещения. Като цяло се посещават от туристическите фирми и когато е организирано пътуване, пък дори самостоятелно се посещават два от манастирите. Това е големия метеор, за който говорихме, който е най-големия и е много интересен. Той е задължително да се посети. Не му е чак толкова труден достъп. Другия манастир, който се посещава предимно сутрин, работи препоръчително да се посети преди 1 часа и да се посети пръв от двата, защото все пак разстоянието е голямо, изисква време да се стигне от един от другия. Е манастира Свети Стефан, който е също много красив, много хубава гледка от него се открива и е най-лесно достъпния. Това може да се каже за него, затова и най-много се посещава той. Поради промененото работно време, в една сутрин ние сме предвидели сега и посещение за пръв път организирано на три манастира, което е интересното. Защото има начин да стане. А пак повтарям, за да се посетят всичките 6 манастира, може би един ден няма да стигне. Може би на два пъти. Може би на два пъти, за да може да се разгледа така обстойно и хубаво. Да може да си направиш снимки, да може... А сигурно има много легенди за тези манастири. Еми, те гърците си слагат на всяко едно камъче легенда. Те си правят от това нещо, от легендите бизнес, все пак. Мога да разкажа една интересна легенда. Значи, става дума за как са решили монасите, учелниците да построят там манастирите. Точно там видяли се една скала, която прилича много на пръст, на показалец. И някой казал, че това е Божия пръст, който посочва, че манастирите ще бъдат построени тук. Това е една от легендите. Много други легенди има, но те по-скоро са свързани с не легенди, а просто история. История, магическата история на
на създаването на тези манастири. А кои забележителности други може да посетим на път на тази екскурзия към Метеора? Други забележителности, кои биха били интересни? Има много други забележителности, които биха могли да бъдат посетени. Навършим от Метеора, примерно като се посетят до обяд, примерно 2 или 3 от манастирите, може да се слезе в селцето Каламбака, от което, пак повтарям, се открива страхотна гледка. Също отгоре е страхотна гледката от манастирите, отдолу също е много хубава. Там е много приятно, може да се обядва в страхотните таверни, които са в Каламбака. Много интересна работилница за икони има наблизо. Тя по принцип се посещава на отиване към Метеора. Тя е... В нея се разказва как са се произвеждали и как продължава да се произвежда всъщност, защото продължава да се произвеждат ръчно икони. Това е много интересно. И всъщност иконите, които са произведени ръчно, са много скъпи и те разказват, за да могат да им стане интересно на хората и да си купят икони. Оттам може да си купиш. Има и ефти, има и много скъпи. Над 2000 евро икони има. Тоест за всеки джоб. Това е много интересно място, което е задължително да се спре. По пътя на връщане, по принцип се посещава изворите на Афродита и храма Света Параскева или Света Петка. Той се намира в долината на Темпи, много красива долина, която е дълга около 10 км и на места е тясна около 25 метра. Представете си колко е красиво, заобиколено от планини и пак такива над 400 метра извисени скали. Също време тече красива река покрай тях, покрай пътя. Планината Олимпия от едната страна на тази долина. Та да кажа нещо повече за интересните извори на Афродита. Те са известни с това, че в днешно време хората вярват, че ако се изкъпят там и си наплискат лицето или изкъпят изобщо, ако се докоснат до водата, ще се подмладят. Някой казва дори, че вече на младост няма да остареят. Легендата идва от там, че Афродита, богинята на... Това ето пак легенда, защото ме пита за легенда на метеорите. Имат си легенда за всичко. С малко ще кажа още една легенда. Афродита, богинята на любовта, нощно време ходила да забавлява боговете в планината, на сутринта слизала в изворите, които са долу в долината, изкъпвала се и така си връщала девствеността. Което и оттам идва вярването, че тази вода подмладява. Като водите туристите до там, да не се втурват всички жени да се къпят. Не само жени. Не само за жените сигурно. Но в този смисъл за жените всички се втурват. Всички се втурват, защото е приятно да си го помислиш и да си кажеш, че ще се подмладил. Жените са много по-суетни от мъжете. Трябва много да внимават шофьорите на автобусните екскурзии и да не им вземат книжката. Така се майтапим ние в нашата фирма. Защото няма ги познаят, защото се подмладят. Като се подмладят, ще няма да им повярват, че са над 18 години. Нашите шофьори са млади и опитни. И така си правим майтапния по пътя. Винаги, за да е весело на туристите. Разбира се, там в долината, там на извора на Афродита има и изкопан тясен тунел към един от изворите, където тече водата. Там се вярва, че като се промушеш, си изчистваш греховете. Това е интересното. До извора на Афродита, тук е много интересна легендата, затова ще спра още няколко минутки на Афродита, на извора на Афродита. До извора на Афродита се намира храма Света Параскева или Света Петка, където там има много интересна легенда, или по-скоро или легенда, или е измислица, така се, защото е интересно. Двама машинисти на композицията на влака Солонатина
им пътува, които влака пътува през тази долина и им се явява Света Петка, която им казва да спрат на момента, те послушат, спират и се оказва, че на около няколко метра по-напред има паднали скали и по този начин предотвратяват много кървав инцидент. И от тогава построяват храма Света Петка те и до ден днешен си грижат работниците на машинистите, работниците на тяхните за този храм. Линии, за този храм, да. И по пътя отиваме към Паралия Катерини. Отиваме към Паралия Катерини, да. Може да покажем и снимки. Би било интересно. Да, това виждаме е широш. Дългата ивица. Това още, да, още не е в сезона, сигурно положа, но хубавия пясък, дългата и широка ивица. Точно заради това е предпочитан този курорт, защото плажната ивица е много дълга, много широка, морето е чисто, пясък е хубав. Има място в този курорт и за хора, които обичат по-голямото спокойствие, и хора, които обичат и нощния живот. Тези, които обичат по-спокойно, могат да отседнат в курортчето до Паралия Катерини, което е на около километър и половина-два от Паралия. Олимпик Бич се казва. Там е по-спокойно. Ако искат там да отседнат, но искат и да ходят, искат там да отседнат на спокойно, не толкова препълнени плажове, а пък искат и в същото време да ходят на таверни, на нощен живот, най-препоръчително с кола тогава. А ако сте, ако туристите са без кола, препоръчва се Паралия Катерини. Искам тук да отбележа, че много хора наричат Паралия Катерини Катерини. Катерини е града, който се намира на 8 км в сушата. А Паралия Катерини е плажа на Катерини. Паралия всъщност на гръцки значи плаж. И това е интересното, че че Паралия Катерини е отделно от Катерини. Катерини е голям град с 50 000 жители и е интересен град, но самия курорт е това, което виждаме в момента. Красивите улички, палми. И водата е много чиста. Водата е чиста, както почти навсякъде в Гърция. Тук предимството е широките плажове. И на плажовете. И то не една. Има няколко църкви. Има хубави хотелчета. Както се вижда, и тези, които са били изобщо в Северна Гърция, няма високи хотели големи. Хотелите са малки, предимно тризвездни. Има и за тези, които искат да нощуват в по-особни хотели, има и 5-звездни хотели, 4 и 5-звездни хотели, но те са малко по-рядко. В самата Катерини Паралия са 3-звездни категории. Ето църквата, която е на плажа на курорта. А освен църкви, има и немалко параклищата на плажа. Има, да. Те са много набожни, гърците, много като цяло, много, много вярващи, за разлика от нас. Нищо освен туристическите обекти. В курорта си работят нещата, но като цяло в другите туристически градове, примерно да речем един Солун, нищо освен туристическите обекти, капанчета и така нататък, и хранителни магазини, нищо друго не работи в неделя. Всички семейно се грабят на църква да ходят. Църквите са пълни. Задължително семейството посещава неделната литургия. Това е много интересно за гърците, което при нас го няма така масово. Ми направи впечатление, че не всеки му прави впечатление. Виждайки отец, те, разминавайки се с него, му целуват ръка и тогава продължават по пътя си. А сега стигнахме до водопадите на Едеса. Водопадите на Едеса, да. Не знам какво да кажа за тези водопади. Така. Това са едни страхотни снимки, които само трябва да се види това нещо. Там стават страхотни снимки. Красотата трябва да се усети на място.
колко е красива снимката, представете си, който не е бил наживо какво нещо. Вижте, тук даже се на предишната снимка, мисля, че и на тази се вижда и дъгата, която много често, ако е слънчево времето, се появява долу при падащата вода. Просто изключителна красота, изключителни снимки стават. Има възможност да се мине точно под водопада, където е много красиво. Има възможност да се види отгоре, отдолу, отстрани. Страхотни снимки стават. Заслужава си това място да бъде посетено, имайки предвид, че колко е близо по пътя на връщане от Паралия Катерини, примерно, ако там сме нощували. Грачето е малко граче, планинско и тези водопади се получават от една обикновена река, но просто града е високо планински и е отсечен като все едно с брадва от едната страна и така водата пада. Ето това, което видяхме на снимката. И водата пада и се получава просто един красив водопад. Приятно градче, няма никакви други забележителности. Интересното е за този град, че е бил български. На българското му име е Воден. Много българи са живели там. Бил е Воден, цял... Воден се е казвал. След това, като гърците са изгонили българите оттам, и постепенно си става гръцки. И го преименуват. И го преименуват, да. Но е бил изцяло български. И честно казвам, мисля, че почти нищо не е останало българско там. Да, след като е преименуван, явно е забравен от всички, че е било български. И само вие като пътувате, припомняте на... Припомняме го на туристите, на туристите. Да, да. Това е интересен факт. Друго нещо, което мисля, че няма какво да кажем повече за водопадите, те трябва да се видят. Водопадите трябва да се видят. Да. Тези снимки, гледка, тези снимки се надявам, че провокираха любопитството на хората, които не са били, за да ги посетят. По пътя преди Едеса може да се посети много интересно нещо, древния град Вергина. Там е се намира гробницата на сина на Александър Македонски, Филип Македонски. Препоръчително е, като се влезе в гробницата, входа някъде около 8 евро, мисля, че беше. Много от хората, като чуят 8 евро, не им се влиза да гледат някаква гробница, но гробницата е изключително много интересна. Ако препоръчително е да се вземе местен екскурзовод, който не е евтин, не мога да сетя каква е цената в момента, защото нашите екскурзоводи нямат право да разказват там. За да може да се разбере наистина цялата история вътре, кое, какво е. Гробницата е запазена, но не може да се влезе вътре в самата гробница на Филип Македонски, където е било, нали, му са били поставени мощите. Но всички неща, с които е бил погребан, всичко, което е намерено в самата гробница, е извадено в музейната част като експонати и е написано на английски и на гръцки. Ако е без местен скорозвод, ако разбираш, нали, английски, може да добиеш някаква представа кое какво е. Но пак казвам, препоръчително с местен екскурзовод, за да се разбере нещо вътре какво е точно. Иначе наистина интересни неща, но като не знаеш кое какво е било. Аз сега си спомням за там една легенда, за която казват, че ако влезеш вътре и положиш глава на така наречения гроб, и ако чуеш, пожелаваш си някакво желание, и ако чуеш как тупка сърцето, тогава желанието ще ти се сбъдне. Това е легенда, на никой не казвам, че е точно така и е вярно, но така гласи легенда. Да, легендите са много, както казахте, те си доста легенди имат. И когато аз бях на екскурзията, имаше хора, които казаха, че са чули сърцето. На мен също ми се, но дали ми се е причуло нещо или наистина следващия съм го чула, не мога със сигурност да кажа. Ще го пробвам това нещо следващия път, легенда. Като отида, честно казвам, не съм го чул това нещо, защото те много легенди има като цяло, нали? Да. Едните се разпространяват повече, едните ги четем в интернет, другите ни ги казват екскурзоводи, трети разбираме така, както сега аз от тебе. Аз съм го разбрала пък от моя екскурзовод тогава. От твой екскурзовод, да. И така, тези легенди, те затова са легенди, защото се предават от останалоста. Да, така, да. Не се знае колко са истинни, но следващия легенда. Следващия път ще разкажа и тази легенда, която научих от теб. Аз не...
не знае колко е достоверно, но, но интересно да се чуе поне. Да. Да се върнем на Катерини Паралия. Паралия Катерини всъщност. И то, да, всички са абсолютно същото. Даже много хора го наричат Катерини Паралия. И да, да разкажем как, как се забавляват там хората. Какъв е нощния живот? Ами както има ли ги таверните с чупенето на чините, хвърлянето назад? Има ги. Не всяка таверна има чупене. Не всяка таверна има чупене на чините. Значи таверната е един обикновен, таверната е един обикновен ресторант. Един обикновен ресторант, който има гръцкия дух. В него има гръцкия дух. И е просто нещо по-различно от нашите. Пак трябва да се усети, за който не е бил. Трябва да се усети, не може да се опише този дух на гръцката таверна. Вече това, което говориш за чупането на чини, това вече е така наречено, както ние наричаме в екскурзиите гръцка вечер, бузуки, таверна с жива музика вече е това нещо, което е с чупенето. И вече с чупенето на чини е част от програмата на бузукито на, на вечерта с жива музика. Някъде го има, някъде го няма. Това нещо, ако някой задължително иска да присъства като програма в неговата гръцка вечер, трябва да го провери предварително дали присъства, защото понякога го няма това нещо. Зависи от да. Ресторанта. В някои от ресторантите, таверните, те даже тези, които са с програма жива музика, са по-скоро необикновените таверни с този дух, който казаха. Един голям ресторант с много хора там ги събират и целта на тази гръцка вечер е забавлението, танците, живата музика, съответно и програмата с чупене на, на чини, с танци на сиртаки и типичното гръцко забавление. Те се забавляват така просто. Весел народ ли са? Весел народ са, определено. Знаят как да се забавляват. А какво не бива да пропуснем да опитаме, като отидем там? Може би хубаво приготвената средиземноморска кухня. Разбира се, който обича узото. Аз лично не го харесвам. Пробвал съм го много пъти. Просто на вкус. И каквото... както казах в началото, доброто обслужване в таверните и духа на, на, на гръцката таверна, духа на... на духа на, на... Има си някакво такова по-специално усещане. Не може да се опише с думи. Аз лично за това харесвам Гърция. Като цяло не ги харесвам като хора, въпреки че са гостоприемни и така нататък. Но знаят как да се забавляват, знаят как да правят туризъм. И въпреки че сега са в криза, пак продължават в същия дух да държат високо ниво на туризма. Обслужват на, на ниво. Да. Интересното е, че да кажа на нашите зрители, че таксата на метеорите, защото говорим все пак доста за метеорите, таксата на метеорите от януари месец е дигната, а не е била вдигана от доста години. Аз поне, откакто си спомням, както съм бил за първ път, това е повече от 10 години, 15 може би, е била 2 евро таксата. От януари месец е 3 евро, което се уши в криза. Но... това не е проблем. Ако тръгнеш да може би ако да посещаваш 6 манастира по 3 евро, на някой ще му се сторят повече, но това е важно. Не до най-големия да се докосне човек. Задължително тези двата да се посетят. Може би 3 да се направят за един ден, за да не се претоварва програмата. Който иска самостоятелно, когато отиде, може да си направи в 2 дни най-добре да си посети всичките манастири, които... А какво е предимството човек да отиде сам с приятели... или един, двама, трима човека, или пък с агенция. Предимство и недостатък. Едното си има плюсове и минуси, и другото си има плюсове и минуси. Самостоятелно, ако отидеш, първото нещо е, че можеш с колата да си спираш където искаш. Може да спиш където искаш. Ако искаш по-висока категория хотел, винаги можеш да си намериш, ако можеш да си позволиш това нещо. Не зависиш от хотела, който ти е избрал агенцията. Макар че 3 звездни хотели всички са почти едни и същи, това няма значение. Можеш да си избереш, примерно, да, къде да нощуваш от курортите около Паралия Катерини, които са по-спокойни, ако искаш на по-спокойно място и в същото време, като си с автомобил, да отиваш всеки ден на плаж в Паралия Катерини или, или на дискотека вечер. Нали, любителите на нощния живот. Но
Минуса да пътуваш с кола и положителното да пътуваш с агенция е, че могат да се видят определено повече неща, защото, както в началото с теб си говорихме, Метеора много хора не се посещава, може би, защото не се сещат, не знаят. Наблизо до тях. Да. Предимството е, че с туристическа агенция могат да разгледат всички забележителности, които евентуално биха пропуснали, ако отидат сами, да, без екскурзовод, по-малко точно информация. Точно думата организирано. То е по-организирано, по-организирано, за много по-кратко време могат да се посетят много повече обекти, отколкото самостоятелно. Да. Тоест обекти, които споменахме в днешното предаване. Времето ни изтича. Аз ти благодаря за това гостуване. И аз много ти благодаря за поканата. Още веднъж. Мисля, че разказахме за едно наистина магическо място и надявам се зрителите да са впечатлени от Метеора. Надявам се и дано повече хора посетят това магическо място и изобщо цялата Олимпийска ривиера и Северна Гърция. Да, мисля, че екскурзията е достъпна за всички, така че ако имате свободно време петък, събота и неделя, те са достатъчни 3 дни. Абсолютно. Нали? 3 дни са напълно достатъчни. 3 дни са достатъчни, може да отидете. Да се посети абсолютно всичко това, което... И да разгледате нещо ново и изключително, което си заслужава да се види. И аз отново апелирам, пътувайте. Пътувайте, не спирайте да опознавате света. Защото който пътува, той притежава света.